И какво става, ютубър? Аз съм MegaBG и днес ще снимам поредното видео на Gangster Vegas. Така, както всички мои абонати, 18 абоната знаят, ако до една седмица събера 20 абоната поне, ще направя подробно видео как да свалите хака на Clash of Clans. А няма като това видео да ви предизвиквам, а просто ще ви покажа как да свалите Clash of Clans. Ако ли не, няма да правя канал, клипове. Някои от вас ме харесват, но няма успех в YouTube. Много. Имам малко, както и да е. Нека започваме видеото. Това е моят камион с зомбите. Както виждате, тук е по-светло. Нека да тръгваме. Днес ще правим една мисийка. Всъщност, днес няма да правим мисия, обърках се. Искам да ви покажа градът в Gangster Vegas. Отделих едно видео за седмата част. Мислех да е за 15-та, но ще е за седмата част. За да ви покажа града. Първо ще идем до Стриптиз клуба. После ще видим. Ще ходим насам. Така. Добре, нека първо да идем тук. Скочих от камиона. Тук. Да се опитаме да спечелим пари. Така. Тук не може да играем, че е с диаманти. Нека да играем тук. 50 долара, 250, спринт. Добре, спринт. Спринт. Добре, хора. Добре, хора, защо? Ще не печеля. Така 500 долара спечелихме. И ще спринтваме пак. Бар. Не. Така. Нищо. Така 5000, затова дойдох. 5000 долара. Сега да вървим някъде да поиграем карти. Къде е тук? Ето тук. Бягам. То съм извадил вече. Така, нека поиграем карти. Аз да пусна 10 000 долара. Добре. 100 долара. На дил. Добре. 13-ка. Тройка. Хит. Асад. Асадка. Не, човек. Предата ме. 6500 дел. Добре, нека да видим. Добре, четвърка не стана и този път. Деветка пак не стана. Добре. Този път ще извадя само 500 долара. Стига, човек. Стига, значи отказвам се. Така,
нека посетим и стриптиз клуба и да привършим видеото. Отиваме в Лас Вегас. Ето го е нашия камион с зомбита. Така. Изненадата е камион с зомбита. Ако ви е очудило заглавието, какво е изненадата, нали? Заглавието се казва Gangster Vegas номер 7, т.е. епизод 7, плюс изненада, но ако се чудите каква е изненадата, камион с зомбитата. Ако още не сте разбрали да е. Нека да скочим от нашото камионче пак. Той ще ме чака там, разбира се. А ние да идем в Аз съм бос. Стриптиз клуба. Така. Тук идвам, за да се сбира с някого по принцип. Или да гледам нещо по принцип. Добре. Добре. Но тя не ми харесва. О, ме ви откъде знаете, че хвърлих бомбата, залегнахте. О, не, охраната си стои там. Я го питам за какъв курс е там, бе. Ей, ти за какъв курс е тук, бе? Ей, за какъв курс седиш тук, бе? За какъв курс седиш тук, а? Аз замергам хората с бомби, а ти си стоиш. За какъв курс седиш тук, бе? За какъв курс седиш тук, бе? За какъв курс седиш тук? Абе, те във вашата мама, само едно ще направи, вие ще умрете. То и аз ще умра, да. Така, хора, ха-ха-ха. Не, това беше по моя вина, добре. Това беше всичко от мен, но се забележи то subscribe, ако ви е харесал, лайк и бай, би, пау.